даде Бог два сина, като два вола, да орат черни огри, да се бяла пшеница. Хайде хора, помогнете, дълги маси опънете, вино и ракия поставете и кървавица поднесете. Събрали сме се днес догари, тази вечер коледари. Да всеки дом да посетим, мирна надежда да дарим. О, Коледо, Коледо, златни свещи, пълни пещи, сладки питички горещи, скоро слагайте софрата, че да дойдат всички гости на земята. Ех, каква Коледа ви очаква, сита, благодатна и богата. Ой, Коледо, мой Коледо, родило се Божие чедо, крал скача от полица в котлето кървавица. На вас. Това. Айде, сядайте на масата. Коледари, добре дошли в моята къща. Сядайте, хапвайте, дълга маса опанък, водка и ракия поставих, и бира и вино поставих, много мандарини и сладки. Яжте и пийте и се веселете до зора. Господ да ви чуе, 2 сина до година, като волове да ми даде.